Много сгради може да се срутят. Те биха усетили новото земетресение многократно повече, отколкото са усетили земетресението от 20 век. Дали земетресението би се случило днес или утре, след месец, след година или след 10 години, дали ще бъде през нощта или през деня, подобно на земетресението от 99-та година в Гьолджук, ще изчака ли летните горещини или може да е в мразовит зимен ден като земетресението в Кахраман Мараш през 2023 година. Да, за тях се говорят много, но също така трябва да се говори и за идващото земетресение в Истанбул. Всъщност за него все още не се говори достатъчно и то се забравя. След като мине известно време, след малките земетресения, които се случват от време на време, не се знае кога би се случило земетресението, къде точно и какъв ще бъде неговият магнитуд, но има една обща точка, в която се срещат всички учени. Въпросът не е дали ще има голямо земетресение в Истанбул, а кога би се случило то. Не се ядосвайте, защото не съм предсказател на бедствия, тъй като това е факт и всички учени го очакват. Според световната карта на земетресенията, Турция се намира в много опасни географски ширини. Освен това, в Истанбул има 4 разлома и са натрупани енергии, които не са били изпускани от повече от 250 или дори 500 години. Независимо дали ни харесва или не, в Мраморно море ще има земетресение с магнитуд над 7. Това твърдят експерти и учени. За съжаление, единият край на Северна Мармара, който все още не се е пречупил, е в Истанбул. Това е северно-анадолският разлом. От земетресението в Ерзинджан през 39-та година насам той се разчупва парче по парче. 39-та година Ерзинджан 7,8 по скалата на Рихтер. 42 година Токат 7 по скалата на Рихтер. 43 година Самсун 7,2 по скалата на Рихтер. 44 година Боло 7,2 по скалата на Рихтер. 99 година Коджейли 7,4 по скалата на Рихтер. И отново 99 година Дюждже 7,2 по скалата на Рихтер. И така, Истанбул ли е следващият? Въпреки че не е сигурно, много е вероятно Истанбул да е следващият, но какво значение има, ако Истанбул не е следващият? Рано или късно ще дойде неговият ред. Тогава защо винаги казваме Истанбул? Не са ли застрашени и другите места? Разбира се, че са изложени на риск. Всички червени зони, които виждате на тази карта, са изложени на първа степен на риск. През февруари 2023 година Турция болезнено преживя 2 големи земетресения и сега всеки град по тази линия е в голяма опасност. Но има и друга причина, поради която за Истанбул се говори толкова много. Земетресението в Истанбул няма да бъде нито като земетресението в Гьолджук, нито като земетресението в Кахраман Мараш. Както знаете, Истанбул е сърцето на Турция. Въпреки че Анкара е столицата и мозъка, но ако сърцето спре, кръвоснабдяването на мозъка спира и всички функции на тялото губят своята функция. Тъй като Истанбул е на преден план със своята гъстота на населението и е локомотивът на Турция в икономическо отношение, едно потенциално земетресение в Истанбул може да постави цялата страна в криза. Ето защо за Истанбул се говори повече. Гьолджук, епицентърът на земетресението от миналия век, се намира точно на 100 км. Дори в Авджелар срутените сгради биха отнели живота на хиляди хора. Хиляди сгради в цял Истанбул са силно повредени. И така, може ли да предвидите разрушенията и бедствията, които могат да бъдат причинени от силно земетресение, което може да се случи на 20 км от Истанбул, а може би и по-близо, на разлома, преминаващ през северната част на Мраморно море? Нека да поговорим малко по този въпрос. Първо, има нещо, което осъзнах в моите изследвания. За съжаление, нито един учен или политик няма смелостта да обясни до край сериозността на разлома, защото картината е наистина плашеща. Според доклада за земетресението в Истанбул, публикуван от Съюза на камерите на турските инженери и архитекти през 2017 година, най-лошият възможен сценарий за Истанбул би бил земетресение, подобно на земетресение с магнитуд 7,7 през 1509 година. В онези години населението на Истанбул и Галата е било приблизително около 160 000 души. Имало е 35 000 домакинства, като смъртността е била 30 на 1000 души спрямо броя на живите хора. Като си има в предвид, че в днешния Истанбул живеят близо 20 милиона души, включително и тези, които идват само за да работят през деня. Подобно земетресение може да причини 625 000 жертви при подобни щети.
Може да възразите срещу това с мотива, че строителните стандарти от миналото не са същи като тези от настоящето и че миналото е било по-слабо развито от настоящето. Но когато погледнем историческите сгради в Истанбул, случаят съвсем не е такъв. Някои от тях все още стоят след стотици години. Нещо повече, през онези години сградите са били построени върху най-солидните и скалисти основи на града. В днешно време, поради бързото нарастване на населението, селищата са се разпространили във всеки регион. Коритата на реките и рохкавите терени са запълнили с сгради. Освен това, броят на етажите на сградите са се увеличили. Всички тези фактори ясно показват, че равносметката от подобно земетресение ще бъде още по-висока. За съжаление, някои от балансите на земетресенията, споменати по телевизията през последните години, може би са твърде оптимистични. Голяма част от населението на Истанбул живее в зоната на земетресенията от първа степен. Приблизително 50% от съществуващия сграден фонд е незаконен, а 40% от него е с изтекал земетръсен живот, тъй като хората не си вземат достатъчно поуки от земетресенията от миналото. Проверките на сградите не са били извършени правилно и преобразуването на тези сгради е както много скъпо, така и отнема много време. Какво би означавало едно земетресение с 625 000 жертви? Моля, помислете си върху това. Земетресение с магнитуд 7,7 означава земетресение, което е 3 пъти по-силно от земетресение с магнитуд 7,1 в Гьолджук. Разликата от 0,6 пункта изобщо не е за подценяване. И така, какво може да се случи с такова земетресение? Нека да разгледаме. Но не забравяйте следното. Това е, който може евентуално да се случи в най-лошият възможен сценарий. Повечето от крехките конструкции в зоната на земетресението от първа степен в Истанбул биха се срутили. В резултат на свлачищата, които могат да възникнат в Мраморно море, вълни от големи цунамита ще повредят бреговете веднага след земетресението и ще причинят нови жертви. Целият Истанбул ще бъде покрит с облаци прах, излизащи изпод развалините. Електричеството ще бъде прекъснато, а мобилните комуникации ще бъдат недостъпни в продължение на дни, така че призиви за помощ няма да бъдат изпращани. Вторичните трусове, които биха настъпили след голямото земетресение, ще доведат до нови жертви. По пътищата в Истанбул ще бъдат почти напълно блокирани заради отломките от срутените сгради. Това ще затрудни значително достигането на помощ. Ще настъпи невероятен хаос. Гладът и жаждата ще достигнат своя връх. Ако първите дни са кратки, ще започнат смъртни случаи от измръзване. Инстинктът за оцеляване ще накара някои злонамерени хора да умрат жестоко, стигайки до изнудване, кражби и непредумишлени убийства. Болниците и медицинските заведения ще бъдат недостатъчни за ранените, които ще бъдат изведени от развалините. Истанбул на тълпи. Микробиологичните заболявания ще започнат да се разпространяват неимоверно, тъй като няма да има възможност да се запазят стотици хиляди тела и да бъдат погребани по-отделно. Някои хора никога няма да могат да стигнат до телата на своите роднини. През следващите седмици турската икономика ще бъде застрашена от срив и държавата ще трябва да разчита на чуждестранна помощ. Турската лира ще загуби много от стойността си, инфлацията ще нарасне рязко, храната и лекарствата ще се превърнат в проблеми не само за Истанбул, но и за всички провинции. Някои големи компании никога няма да се възстановят от икономическият срив, причинен от земетресението. Някои държави, възползвайки се от това положение на страната, ще се опитат да подчинят Турция под обещанията за помощ. И така, наближава ли голямото земетресение в Истанбул? Кога, къде и колко голямо ще бъде то? Повярвайте ми, това не са въпросите, които трябва да се обсъждат. Какво значение има дали земетресението би се случило утре, след месец, след година или дори след 5 години? Ако хората не са готови, резултатът няма да се промени. Това отново ще доведе до човешки жертви, наранявания и икономически срив, но ако все още има някой от вас, който се чуди, за съжаление, днешната наука не е достатъчна, за да определи времето и мястото на земетресението. Освен това, друг въпрос, който е предмет на дискусии, е, че малките земетресения, които се случват в северната Мраморна област, изчерпват енергията на следващото голямо земетресение. Но със съжаление трябва да кажа, че това е погрешно. За да достигне енергията за земетресение с магнитуд 7, трябва да има 9 земетресения с магнитуд 5. Общо прието е, че малките земетресения ускоряват датата на следващото голямо земетресение. Сградите се строят върху рохкави почви. Надявам се, че очакваното земетресение в Мраморно море да се забави още малко.
по-малко и през това време да бъдат ускорени особено проектите за обновяване на града и сградите да бъдат направени устойчиви на земетресения. В резултат на това земетресението е спирала на страха, която ще превърне всеки ден от живота ни в тъмница. То е толкова незначително, че трябва да бъде променено, ако се вземат предпазни мерки и се строи на правилни терени, в сгради построени с правилните строителни техники и качествени материали, и след това няма за какво да се притесняваме. Точно както е и в Япония. Не знаем кога би се случило земетресението, но трябва да се знае какво да се прави. А вие знаехте ли, че Турция или по-точно Истанбул е в голяма опасност от потенциално земетресение? Споделете вашето мнение долу в коментарите. А ако видеоклипа ви е харесал и сте сметнали, че е образователен и ценен, бих се радвал да се абонирате за канала ми с камбанка. Чао, приятели, и до скоро!